да убивам с него. Знаеш ли дали хора от организацията са влезли скоро в страната? Осъзнаваш ли колко рискован в момента? Да. И те моля. От дяволите. Ваня Леонова и Одеса Кедрова. Изпратих ти техни снимки. От няколко години работят частно, след професионални проблеми. Не се изненадвам, че Катя е изпратила тях. Луди са като нея. Съжалявам, трябва да затварям. Здравей. Здравейте. Нека позная. Искате контейнер за жилище като от Pinterest. Не е точно. Звучи интересно. Трябва да вляза в Pinterest и да ги разуча. Нали? Ние сме от военноморски изследвания, аз съм агент Блай. Мой ред, аз съм следовател Дикс. Какво е това? Флотска разузнавателна